Вярно ли е според теб, че пирамидите са построени с помощта на звук? За обща култура хората знаят, че египтяните нямат нищо общо с египетските пирамиди. Технологично вътре има отвори, изображения в твърдия гранит, които дори със съвременните средства лазери не могат да се направят. Напълно е възможно чрез звука да се преодолее гравитацията. Защо летат извънземните с техните кораби безшумно? Защото... Днес в епизода на Психология на звука ще си говорим за някои интересни теми, като какво е радиестезията и кои са невидимите звуци, които ни управляват. Радиестезията означава усещане на излъчванията. Тъй като нашите сетива са несъвършени, от целият този спектър във Вселената ние улавяме само 0,03%. Знаете, че нашия център на зрението е ограничен по отношение на по-плътната нискочастотна вибрация, която ние наричаме материя, стената. Но с помощта на радиестезията ви може да минете през стената и да видите. Може да черпите информация, да присъствате на места, където физически не сте. То звука носи информация най-много, когато той го използваме в нашата звукова реч. Различния вид рев при бебетата, плача. Първо, когато им е студено. Второ, плачат, когато им е много горещо. Трето, плачат, когато постари такива идиотски поличби, вие го усучите в пелените и го вържете. И подвижи до време така ги арестуваха. Да ги питаш за какво, никой не може да ти каже. Бебето плаче, когато, макар и много рядко, знаете, за тъй нареченият енергиен вампиризъм между хората. Да се върнем към българския език и звуците. Първият език на нашата цивилизация, който е даден, е българския език.